Здравейте, приятели! Всеки един от нас се стреми да сбъдне своите цели. И за това ние работим върху себе си, нали така? Целта винаги е напред. Спрямо семейните констелации, ние гледаме напред към живота, към нашите ресурси. А зад нас имаме подкрепа на нашите родители. Отдясно е нашият баща, отляво нашата майка. И зад тях са предците, целият род, който ни помага да сбъднем своите цели. Разбира се, когато достигнем и емоционална зрялост, разчитаме и на своите вътрешни родители. Но и не само. Отляво на нас има така наречените детски травми. Това е чувството за вина, чувството за различни травми като отхвърляне, унижение, съмнение, срам, притеснение. При всеки са различни. И тази част е нашето вътрешно дете. И то е там. То трябва да бъде видяно и да бъде погледнато, да бъде прегърнато, защото понякога има нужда от внимание. И то крещи за внимание. А ние се чувстваме тревожни и съответно се отдалечаваме от нашите цели. Нека се научим да се грижим за нашето вътрешно дете. За още интересни видеа може да последвате Facebook страницата на школа Magic Art and Psy.